благодаря ви, че сте част днес от нашето изживяване с Инеос Гренадиер на пътя и извън пътя. Ще имате възможност да тествате автомобилите SUV, в SUV вариант и съответно версия пикап. Името Гренадиер идва от лондонския пъб, в който всъщност се ражда идеята да бъде създаден този безкомпромисен офроудър. През 2017 година сър Джим Ратклиф, седейки в този пъб, всъщност решава да продължи историята на истинските 4x4 автомобили, тъй като те вече са на изчезване, включително и Defender-а, на който той е фен. Затова създава и този автомобил, той е духовният наследник реално на Defender-а. Произвежда се в Хамбах, в завод бивш на Мерцедес. Това е във Франция, в близост до границата с Германия. Общото между двата автомобила, пикапа и стейшън вагъна, е, че разполагат с 100% механични блокировки на трите диференциала. Двигателите са 3-литрови, 6-цилиндрови разработка на ДНП, дизел и бензин. Скоростната кутия е ZF, 8-степенна автоматична трансмисия. Шасито е разработено от Magna Steyr. Мостовете, предни и задния, са монолитни твърди мостове и са разработени от италианската компания Carraro, която всъщност произвежда компоненти за трактори и комбайни, изключително здрави са. Раздатъчната кутия е двустепенна Tremec. Окачването е с пружини Айбах. Вътре в интериора всъщност той е водоустойчив и може да бъде измит с маркуч, тъй като притежава дренажи. Седалките са Recaro, изключително удобни. Различното между двата автомобила, съответно да, пикапът е по-дълъг, той е дълъг от 5 метри 44 см, срещу 4 метра и 92 см е SUV варианта. И междуосието е с 30 см по-дълго на пикапа в сравнение с това на стейшън вагън. Но да не губим време, заповядайте да се насладите на шофирането.